нов правилник на студентския съвет, който да бъде синхронизиран с действащият правилник за устройство на дейността на Софийския университет. Малец за открито. Преди всичко друго, дневния ред. Пак съгласно нашия правилник, решение за свикване на настоящото общо събрание взе в заседанието си на 23 септември Академическия съвет и да приемем същия вид или изменен по някакъв начин. Първа точка – избор на комисии. Втора точка – избор на председател и заместник-председател на общото събрание. Трета точка – мандатен отчетен доклад на ректора. Четвърта точка – отчетен доклад на контролния съвет. Пета точка – отчетен доклад на университетския обществен застъпник. Шеста точка – избор на ректор. Седма точка – избор на контролен съвет. Осма точка – избор на университетски обществен застъпник. И девета точка – избор на академически съвет. По принцип ще бъде избрана нова комисия за гласуването, но старата комисия по наше задължение ние се събрахме преди две седмици, за да определим един модел на бюлетини за гласуване, който искаме да го предложим на вашето внимание. Ние изхождахме от практиката, която до сега през последните 8 години сме прилагали като комисия, и в нея се съобразихме с изискването за избор на членове на Академическия съвет да се попълват всички квадратчета. Да или не. Това е един принцип, който последното общо събрание го застъпи по време на гласуванията и затова отиващата си комисия реши да продължим, да ви предложим на вашето внимание тази положителна практика, тъй като до сега не е имало оспорване на гласуване по този начин. Целта е да се гласува с да и не и да се запълват абсолютно всички квадратчета, за да няма възможност за дописване или за пренаписване или за преработка на подадените бюлетини. Поради тази причина за всички вас е за колегите, за всички вас е ясно, че принципът е с да и с не. Най-важният избор, това е изборът, разбира се, за председател на общото събрание и за председател на, и за ректор на Софийския университет. Кандидатската си карта и моля да ги задържите, а преброителите да броят. Задръжте до 20-ти на секунди картите. Струва ми се, че са преброени вече. Против има въздържали се, моля да бъдат преброени. Резултатът от това гласуване е предсказуем, но ще изчакаме да бъдат подадени гласували 323 делегати на Общото събрание, което е достатъчно, за да бъде прието това решение, без против и без въздържали се. Така и